Да, сега не ще ви разкажа приказна кай педапато се. Колко големи станахме, но играем пак с динозаври, дейба, мамо, дейба. Поне това прави Кеве, педал Кайо. Да ти го кажам ли сега този динозавр газа? Мъкнете дейба, децата ви дейба. Кой искаше курва? Оранжев циганин, приготви се, майка ти е долу. Кайо, ще бъ майката, много се прави на нещо тук. Добре. Кел, точно днеска трябва за блекар да отиш, бе. Един път и батка му отиде и му скара хуя с кирпидена дейба, мамо, за блекар. Що ме стресваше педал жъл цигани? Ще бъ майката. Ето ти е майката. Леля Станка, добре дошла. Ай, чао, бягам тук. Ей, Гилбърт, майката ще си бягай тук, бе. Не може да е, Кайо. Педра, ще намериш ти ба майката, чули май педра. Сега ти бах майката, педрас. Изкочи моята, не еби твоята. Кого ще? Курва, аз не искам да отивам за блекар, моля се, не може стой там. Моли се на Бога, защото ще иба майката. Дай сядни тука сега. Речеш на Джони Синс без версията, да еба келтоша ти. Ей, аутисти, take a seat and fuck me. Никай, ще иба устата. Please sit down your fucking ass, you fucking asshole looking Johnny Sins Lev Kimi version, bitch. Труд извика Кайо Келтошов. Не влезва, трябваше да чакам тук и грозен. Здравей, миличко, аз съм доктор Травеститов. Така този тетка ти го навръгата Тайо. Наистина ли гей? Пък тя си мъмко, това ти го ставаш себе с майко и сега бам. Ти милитко, и това е фейк на Врисилгаза. Точно в този момент Кайо разбра, че е гей. Където беше педал? Спомен от доктор Татрутков ще го сложа на Гилберт.